Hola amigos, ¿cómo estáis? Здравейте, приятели, как сте? Така, в испански език има много така наречени фразес hechas. На български може би ще отговарят на поговорки и хората доста ги използват тези фразес hechas. И така, в този канал ще ви покажа доста от тях. Днес ще се запознаем с една, която много често се използва и това е la frase hecha soy más viejo que las olas del mar. Soy más viejo que las olas del mar. Така, директен превод означава аз съм по-стар от вълните на морето. Това, което иска да каже е поговорката, освен някой, който иска да подчертае, че е много възрастен, означава, че съм и много мъдър и имам много опит. В тези ситуации по-скоро се използва. Може да се използва ситуацията, нали, да подчертаем възрастта, но предимно се използва в ситуации, за да подчертаем, че имаме много опит в живота и сме помъдрели много. Soy más viejo que las olas del mar. Okay, and once again for our English audience, this is a kind of idiom expression in Spanish. Soy más viejo que las olas del mar, and the literal meaning is that I'm too old in terms of age, but the other meaning is that I have a lot of experience and I'm quite wise through my experiences of life. Okay, so I hope it was really useful. Надявам се да ви е било полезно. Gracias, hasta luego.